Здравейте! Това е седми епизод и вече би трябвало да се чувам, защото си взех нов микрофон. И така, пак не знам какво да правя. Просто реших да заснема едно клипче, или така. За да се знае, че съм с микрофон вече. И така. Още не съм завел къщата. И леко смърчам. Направих нещо като мазе. Ама извън кадър. Това би трябвало да е бъчва. Не знам. Тук хейбейове. Честовете са празни. Като цяло само това направих. Не играех много. Изгубих магарето. Не можах да си намеря отново къща, нали, селото и просто умрях. Да. И това е нов лък. Нали, намерих на един спаунер намерих един лък с Infinity, книга с Infinity и я сложих просто на лъка. Има само Infinity, нищо друго. Това също няма енчантик. Ето го. Къде е бе? Ето го е МВО. Чудо се какво да правя. Малко ще покопам. Чакай. С тон кирка съм. Тук няма иро. Това в мен. Ще направя две кирки, да кажем. Мишка малко лаги. Да е бъгва. И така малко ще покопа. И ще си говоря известно време. Тук съм започнала една дупка. Ето тук значи. Так. С кого да говорим? Не знам. Ме готино, че поне вече имам слушалки. Аз преди си имам слушалки, имам микрофон на слушалките. Старите ми бяха малко как да го кажа, счупени. Чудите сигурно, що още нямам енчантинг, пък имам 9 диаманта. Не намирам лава. Да го направя обсидиан. По-скоро не съм търсил лава. След клипа ще потърся и ще направя енчантинг. На 11-то ниво съм. Чакайте. Не, на 10-то. Чакай. Да, на 10-то съм. Пак става. Мисля, че е доста по-добре ето така с микрофона. Без мълчаливи клипове вече. Без писане в чата. И това. Като цяло.
Наистина е доста скучно да копая. Ето лава. Няма даже да е в камера и сега ще го направя. Така пред вас да не мъча мъмта. Ама нямам кофа. Мисля, имам. Сега чакам. Надявам се да ви харесват клиповете. Сега с микрофон ще е доста по-забавно. Пък и може и по-дълги клипове да правя. Като цяло това. Мисля в следващия епизод да отидам в Недър. Добре. Чакайте. Бе. То тук е още бе. Като цяло тук, където съм избрал място, нали, за мина, има доста разклонения на пещери. Така че не съм минал на това. Ей, бъгълнишка. Хайде! Така че сега ще събера 14 за портал. Малко скучно, ама какво да правим? Просто ме снимаше и нали главно заради слушалките. Така знаете, че вече ще ме чувате. И не са нещо скъпо да кажеш. Майко, викам си падам в лавата. Малко мълча, ама нали аз леко свикнах да мълча в клиповете. Пък и като си играя, обикновено си мълча. Така че ми е леко странно да говоря сега. Един вид си говоря сам. Колкото? Колко? 9. Още 5. Чуп. Колко? 12. Още малко. Още двечки. Не знам за какво ми е редстоун. Аз главно го ползвам като декорация. Ама изобщо не съм добър с редстоун. Знам как се прави клок, врата дето се отваря, нали, с... как беше? Ами с... ето тези врата, нали? Как се отваря, как се прави такава врата и съм готов. И... нали, фермички сред основно. И до там. Друг не знам.
Пай съм още доста малък. Аз това за клока и за вратата го знам само защото имам книгата за Redstone на Майнкрафт. Ама не, нали онова другото не другото издание, а първото. Не второто, дето има добавени неща от 1.8. Защото си ги купих още като бях да, миналата година един вид, защото съм на 10, почти на 11. Добре. Едно-две. Чакай, книга. Пълен съм. Книга. Менк. Рапа! Готово! Но къде го сложа? Това ще ми е чантинг крума. Чакай, само си го набележа. Дали. Тъпа мишка. Едно, две. Тук начин. Тук е добре. Тук приемам сигурно ще сложа частове за енчантите. И да пробвам и кирката. Апгрейки. Ще го взема с радост. Такава радост, че... Не знам, просто... Имам и малко кожа за книги. Сега ще направя да видя колко букшелфа... Чакай, това... Ще запазя едно шугър, защото не съм посял. После ще посея. Цак. Опа, цак. То си остава едно. Чакайте. Извинете. Къде отивам? Тук дърво има ли? Не. Колко да взема? Толкова. Мисля, че ще стигне. И аз го оставих в честа. Къде ще... Там. Банк. 6. Так. Чакайте. Так. Добре. Поставям ги по малко странен начин. 2 книги. Листовете и кожичката. Колко книги? 6. Така. Така. Още 2. Тук и става. За какво го оставих така? Кой лева? 17. То се трябва да го махам и да го правя наново. Чакай, аз им брата. Не иска да е там. Ето тук. Това ще е на 17. Да. И аз всъщност... Fortune 1. Добре. Това ще го взема. Чакай, ма не съм сигурен, че имам лапс. Така. Много е малко.
После ще покопам сериозно. Към. Чепа и без друго нямам ресурси. Вижте, имам 2 айрон. 17 лева. Мога да взема. Efficiency 1, Efficiency 1. Не. Нямам да го садвам Efficiency. Меча да видим. Sharpness 2. Устройвано. Брадата е Efficiency 1. Устройвано. Лопата няма енчант. Той брат не трябваше. И една кирка. Efficiency 2. Бе. Не ме. Става. Стап. Сега слагаме само стрелечката тук и какво друго да пазя. Не. Чакай. Ти си тук. Вие ето да видим колко ще побера. Няма. Още 6 кожа. Верно, не ми стигаха листовете. Други епизод отиваме в Недър. Като цяло мисля да е това за клипа. Да. Така. Нашето рязко кътче. Така, сега вече са енчантите. Това беше така. Това беше за клипа, хора. Харесайте, абонирайте се и чао!